Иван Колев. Личност, превърнала се в легенда за българската армия. Бащата на българската конница. Роден е на 15 септември 1863 г. в Бановка, Бесарабия. Израства сред български дух и любов към ездата. Завършва Болградската гимназия, а след това и военно образование в България и Италия. Още в младите си години избира пътя на армията. Но истинската му слава идва по-късно, в Добруджа. През 1916 година Иван Колев повежда българската конница на Добруджанския фронт. Там тя се превръща в бърза, решителна и ударна сила. При Кучмар, при Добрич и в следващите боеве, конницата му се сражава с смелост и скорост, които остават в историята. Генерал Колев не е просто командир. Той е водач, на когото войниците вярват. Затова го наричат бащата на българската конница. След месеци на тежки походи и непрекъснати боеве, здравето му се срива. На 29 юли 1917 година Иван Колев умира във Виена, където е на лечение. Но името му остава живо като символ на решителност, дълг и вярност към България. Генерал Иван Колев. Героят, който превърна българската конница в легенда. За да не забравим героите на България, последвайте ни.